тежка загуба за ръководени от вашия тим, но едва ли сте очаквали нещо по-различно, тъй като доста млади момичета има в вашия отбор? Ами да, не е лека загуба. Трудно е да се говори след толкова голяма загуба, но предвид факта, че средната ни възраст е 15 години на момичетата, не е тайна за никой, че те са най-малкият отбор в групата, чисто като възраст. И съм доволен. Въпреки това, нали, дадоха всичко от себе си, децата играха и съм доволен. Как се работи с такива момичета, които те първа ще навлизат в футболната игра, израстват, но пък, както казахте вие, са малки като възраст? Ами, не много лесно, но са много мотивирани момичетата, много са надъхани, така да го кажа на жаргон. И смятам, че нещата ще се получат. Има много потенциал отбора, с който разполагаме, и смятам, че ако се запази като ядро и така нататък, да не бъдат взети момичета от други отбори, ще постигнем някакви резултати, то наистина добри след година, две може би. И това не е целта, до две години да имаме конкурентоспособен отбор на топ отборите в България. Ще можете ли да запазите този състав, да ги развиете, за да може наистина след 2-3 години този отбор да е равностоен на един тим като Барок? Ами, правиме всичко възможно в момента. Смело мога да кажа, че се опитваме да работиме професионално. Известни имена в българския футбол идват и ни помагат в Габрово. И смятам, че нещата ще се получат. Мисля, че ще стане. Надявам се. Разкажете за тази школа. Момичетата имат ли някакъв, как да го кажа, като база, в която да са постоянно заедно, да се сплотяват, да се подготвят или? Ами, тя школата, реално имаме и момчета. Работиме и с момчета от детските градини до 12 годишна възраст. И имаме и девическа част, и женска. Нямаме база, ние ползваме общинска база. Подготвяме се всички отбори в Габрово. Ние сме два на практика и се подготвяме на общинската база. Правят се графици и така не е много лесно, но пак благодарим на община Габрово, че са предоставили терени за ползване. И съобразяваме се спрямо техните графици, които бъдат спуснати. Последно, понеже в България на женския футбол винаги се гледа с едно по-особено око, но пък през последните години започва да натрупва така популярност. Очаквате ли в скоро време, пък и вашите амбиции, казахте, до 2-3 години да се развием, наистина женския футбол да е доста по-атрактивен спорт в България? Аз смятам лично, че и към момента е атрактивен, нали, хората, които го гледат, но със сигурност се работи. Работи се много добре от страна на футболния съюз, на аматьорската футболна лига, и това нещо видимо се развива. Виждате, вече 14 отбора станаха, надяваме се до година да има повече. Точно така, да. Турнири се организират постоянно за девойки. Смятам, че се работи. Наистина вървим в правилната посока и се надявам един ден да имаме и конкурентно способен национален отбор на по-силните държави.